След тези маниачки просто нямаме думи. Ти така, с твоите приятелки изпитваш ли такива проблеми и затруднения? Като хване джойстика, пуска ли го? От време на време все изпитвам пак, такива. Представи ни се официално. Велизар Симеонов се казва. В интернет средите съм познат като Big Bro. Администрирам гейм сървъри от вече няколко години, ако мога така да кажа. Това са от 2002 година до този момент. Който е любимия хардуер? Какъв хардуер използва за машините? Под какъв ОС-а? Linux. Linux? Linux. Всичките машини са под Linux. Поради факта, че съм така до известна степен затруднен финансово, съм избрал AMD. Иначе с удоволствие бих избрал Xeon машини, интелски. Но за момента, нали, самия надплив на играчи... Колко сървъра имате? Аз, помежду другото, така, ровики се из интернет, между всичките, всички познати ни сървъри, като се започна от Zone CS, като се започна от Mania, като се започне от CLBG, някакви сървъри. Доста очаровано станах от твоите. Наистина, казвам го с ръка на сърцето. Много добре поддържани, изключително изчистени от към бъгове, грешки. Особено Linux сървъра наистина е впечатляващ. Аз там разбрах някакви доста интересни ситуации имало. Отпускате заеми на студенти. Така ли става? Ще ми разкажеш ли малко повече за това? Имаше такова недоразумение от един от играчите. Той искаше, нали, останал впечатлението, че ние предлагаме някакви предмети в играта срещу пари, което не е така. И искаше срещу изплащане, нали, лизинг, да може да му се предоставят някакви предмети. И така. На лизинг, защото е студент, доколкото да, разбирам, да. Такъв е бил случай. Малко по-късно си получил имейл, ама аз все пак уча, ако може на изплащане. Да. Как се роди идеята за тия сървъри? Защо се почна да правиш сървъри? В смисъл, ти се занимаваш и с... ти си сапорт в една фирма, голяма. Да. И се занимаваш и с гейм сървъри, което ти е като мания, хобито. Че ще си крастата с това нещо? Може да се каже. Значи, 2002 година играех в един клан на Call of Duty 1. И този клан се казваше Marines. Тогава клан лидера каза, че имаме необходимост от клан сървър, за да можем да тренираме вътре. Аз оттам наседне казах, добре, няма проблеми, аз ще направя един. И направих. На моята машина, на която играех в същото време, чудно защо имаше лак, нали? И след това, малко по малко, така стана ми интересно, защото хората, които влизаха, се радваха от тези сървъри, нали? Доставаше им удоволствие да играят. И оттам наседне започнах да пускам на Battlefield, на CS. И така. Gepom технология взел две сървъра. В края на предаването сме, имаш право на последен къс въпрос и съвсем последен кратък въпрос. Отговор. Последен къс въпрос, кажи ни малко само набързо за тази Gepom технология и съответно, ако искаш, кажи ни едно IP на някой Counter-Strike сървър, да знае. О, да, сигурен съм, че ще има зарадване. Още има... Започни направо с адреса на сървъра. Аз мога да кажа сайта направо. Добре. mservers.eu mservers.eu, да. Лесен сървър. Да, лесен адрес. Абсолютно. И другия е games.mservers. Добре, уважаеми зрители, имате сървър, вече място, където и то може Влажо, би, по моите впечатления, наистина много добър. Е потвърдил, че е наистина чисто място, бе хакери и с грижливи админи. Благодаря, че бяхме заедно. Останете с програмата на RTV. Довиждане.